По данни на местните хора, на българо-гръцката граница се чуват гърмежи от мини, разположени там. След 1989 година става известно, че по българските граници имало 72 минирани полета, създадени през студената война. Включваме сега Мартин Георгиев, който е с историка професор Милко Палангурски, който ще ни разкаже повече за тези времена. Здравей, здравей, Мартине! Здравей, специалист по най-нова история и не само е професор Палангурски, може да ни каже исторически факти. Какви са тези минни полета от времето на студената война, професор Палангурски, че така изненадаха много хора и всички се питат какво правят там тези минни полета? Ама те са се там вече повече от половин век, не всички, разбира се, тя е една дълга история, специално към Гърция. Гърците правят една отбранителна линия, носеща името на генерал на Тексас в края на 30-те години преди Втората световна война. И още тогава, доколкото знам, има минирани полета от тяхна страна. Германците общо взето ги преодоляват бързо. В последствие ние започнахме по-късно, след влизането на Варшавския договор. Като част от стратегията на Варшавския договор бяха минирани доста сериозни пространства по гръцката и турската граница. След падането на Берлинската стена, знам, че всички държави декорираха кой какви минни полета има. Ние обявихме, че сме минирали по едно огромно пространство срещу Гърция и Турция. Съответно и Гърция и Турция декорираха тези неща. И тук вече става въпрос каква е съдбата на тези минни полета. Ако погледнем от стратегическа гледна точка, те трябва да спрат сериозно нахлуване с техника или с пехота на места, където е трудно проходимо, за да не се допусне пробив в общата, така да се каже, отбранителна линия, независимо дали на Гърция и Турция, дали на България. Това си е нормална военна стратегия. Затова те са и така концентрирани около граничния регион. Знаете, че тогава имаше и режим на присъствие в тези райони. Сега интересното за нас, българите, е, че ние все пак по времето на правителството на Иван Костов и следващите създадохме една група, която трябваше да деминира и мисля, че успя да премахне голяма част от мините в наша страна, даже да не би и всички. Спомените ми от тогавашната преса и публичната информация е, че сега си до там комичния случай, че онези лейтенанти, които са минирали, се наложиха като подполковници да премахват мините. Това е един много труден процес. Той е много сложен, много рисков, носи до голямо количество жертви, струва много пари. Имайте предвид, че щом Виетнам продължава да премахва минните си полета от войната, която завърши, когато аз бях на 10 години. Може да си представите колко е трудно. От наша гледна точка, аз, колкото знам, при нас нещата са приключили, но пак казвам, че не винаги е 100% сигурно това нещо, докато гърците май предпочитат да оставят на време да реши въпроса. Защото представете си, това е една много трудна система, горско пространство. За 30 години, дори от падането на стената и още 20-30 преди това поставяне, значи, говорим за повече от половин век, се е преместила и, така да се каже, и фауната, и природата, и растенията, дивите животни, каквото могат, са ликвидирали от мините. И зависимост от това доколко тази територия трябва да се урбанизира или да се използва активно икономически, е прочистена. Мисля, че от трите държави, турците и ние, свършихме най-много работата. И аз, доколкото разбирам от репортажите, които виждам, на практика гърмежите са на гръцка територия, което означава, че гърците са предпочели бавния и постепенен процес на решаване на проблема с помощта на природата. Затова гърмят мини, ще гърмят. Между другото, армиите знаят. Между другото, аз това се чудя на българския генерален щаб, защо не излезе да каже това, защото, доколкото знам, ние сме свършили много тежката работа. Между другото, доколко спомням едно интервю, водещия занят от изтеглянето на минните полета, сам казва, че на 2-3 пъти са настъпили мината в кавички. Тоест имало е проблеми и са се разминали на косъм с жертви. Така че ние трябва да кажем тези, ако те това са случили, както знам, ние трябва да ги похвалим тези хора. Добре, благодаря, професор Палангурски, за това търсим вас, а не армията, защото историците имат повече памет. А както сами разбрахте, поне 50 години са минали от поставянето им, поне 50 години изглежда е няло такива пожари. Много ти благодарим, Мартин Георгиев.
Наживо с професор Милко Палангурски, историк, говориха за мините по българо-гръцката граница. Знаете, покрай пожарите на място се разбра, че регионът е сериозно миниран. Армията се опитва да се справи с ситуацията. Ние продължаваме да следим пожароопасната обстановка и пожарите в цялата страна. Ще ви информираме при нужда. Сега реклами.